Левски – смелият лъв на България. Преди много години в България живял един смел и добър човек на име Васил Левски. Хората го наричали апостолът на свободата, защото той мечтаял България да бъде свободна и щастлива. Васил Иванов Кунчев е роден в град Карлово. Още като дете той бил любопитен, обичал да чете книги и да учи нови неща. Вярвал, че знанието прави хората силни и смели, а умът и сърцето са най-силните оръжия. Той обичал да се катери по дърветата, да гледа към Стара планина и да мечтае. Един ден цялата ни земя ще бъде свободна и щастлива. Когато пораснал, той станал още по-смел. Веднъж, по време на военни упражнения, Васил направил огромен скок. Толкова огромен, че всички наоколо извикали: Какъв скок, като на лъв! От тогава хората започнали да го наричат Левски, защото бил смел и горд, като истински лъв. Левски обикалял цяла България, пеша, с кон, понякога и нощем, тайно. Говорил с хората по селата и градовете. Помагайте си, бъдете честни, вярвайте в свободата. Събирал смели приятели в тайни комитети. Заедно мечтаяли за по-добър живот. Левски бил не само смел, но и много умен. За да заблуди враговете си, той често се преобличал, понякога като обикновен пътник, друг път като търговец или беден човек. Така успявал тайно да пътува и да помага на хората, без да бъде разпознат. Най-голямата мечта на Левски била за чиста и свята република. Страна, в която всички хора са равни, добри и свободни. Васил Левски живее и до днес в нашите сърца. Той ни учи да бъдем честни, смели и да обичаме родината си.